Мой гост е политологът Слави Василев. Какво става в БСП? Трусът Татяна Дончева. Ако ми позволите, господин Дремджиев, ще започна първо с един много кратък анекдот. Замислях си да го кажа, докато идвам при вас, тъй като днеска е 24 май. Искам да цитирам две изречения. Ще ви кажа после откъде са. Изречение номер едно. Народната основа зад езика на Кирил и Методиевите преводи се явява солунския диалект на българския език в 9 век. Една секунда, ще ви кажа какво е това. Второ изречение. Езикът на Кирил и Методиевите преводи е изиграл огромна роля в духовното развитие на славянските народи и в развитието на техния език и писменост. Това са, цитирам ви тези две изречения, част от една спогодба, която е подписана в 1985 година между Българската академия на науките и Академията на науките на Съветския съюз. И го казвам с следната идея. Първо, човекът, който е архитект за тази спогодба, която реално поставя българския език като източник, първоисточник на славянската писменост, т.е. и на руския език, се казва Георги Йорданов. Това е бившият министър на културата на Живков. Да. И този човек е жив и аз искам да го имам шанса да го познавам и да го поздравя. И второ, казвам го най-вече, защото този пасаж, тази спогодба между тези две академии на науките, българската и съветската тогава, показва какво е политика в сферата на културата и илюстрира какво е жалкото подобие на сегашната власт, отиващата си въобще преди 10, 15 и 20 години. Да не би да го сравнявате с Каракачанов. Не само с Каракачанов, с всички министри на културата, с всички правителства. Те нямат идея колко е важен български език, как без български език и българска култура няма суверенитет, а без суверенитет няма нищо. Те исках само така, да направя това. Така, по повод на 24 май, затварят скобата за този нос. Ама не, то нямаше, нямаше виц в цялата история или анекдот. Не знам какво казвам. Не, по-скоро не анекдот, но като кратка информация за зрителите. По случай 24 май. Какво става в БСП след трусът Татяна Дончева, след появата на имената на Кадиев, на Първанов, на бившия президент, сега изведнъж Виденов? Ами БСП гледа да си, според мен, да се съюзят с естествените им съюзници, които са отломки от партията, всеки и Виденов, и Кадиев. Сигурно и Дончева им се искаха да я прилапат. И това е стремеж, който е съвсем естествен и съвсем нормален предвид слабия резултат, който те направиха на изборите на 4 април. Тоест, те искат повече съюзници, защото показаха, че без силни съюзници, очевидно резултатът не ги задоволява. Добре, не, ама това е само пазарлък за някакви числа ли? Защото къде са тези идеи? Нали, къде са идеите на АБВ? Къде са идеите на Кадиев? Къде са идеите на Татяна? Как може да бъде сравнен, извинявам се, един Крум Зарков с един Първанов? Или бившия вътрешен министър? За съжаление, българската политика и българския партиен живот следствие на този парламентаризъм функционира така. Ние не се търпим, ние не се понасяме, но когато дойде време да отиваме на избори, ние ще преглътнем всички възможни псовни, които сме си казали в лицето, в името на, разбирате ли... И тук е най-важното. Винаги го обличат така в някакви комфортни, добре изглеждащи дрехи, които всъщност не заблуждават никой. Същото е в БСП, каквото е при патриотите. Видяхте, имаше друг комичен случай тая седмица. Видяхме, че Петър Москов кани Кобрат Пулев да мисли за политиката и той утре. И нали видяхте в социалните мрежи какво написаха, че той Кобрат Пулев ще нокаутира корупцията в България, както с Кличко и така и другите. Това е политико-партийната система в България. Тя е отвратила гражданите до ента степен, със степен, в която половината от гласоподавателите не отиват на редовни парламентарни или извънредни парламентарни избори, и партиите очевидно не си взимат урок от това. Това според мен ще повлияе на предстоящите избори, като резултатът според мен ще ни изненада,
в полза на партиите, които не са направили такива широки коалиции, облечени в благовидни дрехи, а партиите, които отстояха да не правят коалиции, които се явяват сами, са тези, които биха могли да спечелят може би повече доверие. Тоест партиите на протеста. Партиите на протеста. Защото те се явяват същия състав. Да, в партиите на протеста има такъв народ. Знаете ли, за да приключим с лявото, един, да го наречем ляв човек, ми по повод ставаше въпрос, по повод на това, което шокиращо е казал Виденов на прословутата си пресконференция в БТА, а и преди това, първо, че много харесва Лукашенко и че срещу смартфоните и стриминга във Фейсбук той ще изправи автомати, юмрук и така нататък, пък беше казал преди това, че може да направи партизанско движение. Та един ляв човек ми каза, ами това се харесва, защото аз му казах, има хора в Фейсбук, които харесват и Сталин, и ГУЛАГ, и така нататък. И този ляв човек ми каза, ами това се харесва. Ами, според мен този човек живее в друга среда или в... Той имаше предвид, че има такива гласоподаватели. Сигурно, има такива хора, но като говорим за национални избори, все пак не трябва да се харесаме на твърдо ядро от 5 или 10 хиляди човека, там се говори за много по-сериозно, много по-сериозна цифра хора. А колко хора ще отблъсне подобни послания, със сигурност много повече от тези, които ще харесат подобно поведение. Как коментирате състава на служебното правителство? Не сте гостували в това студио от смяната на властта. Не. Първо, мълчанието на Борисов, на какво и на ГЕРБ, изкарването на лица, които го бяха обявили за карикатура на диктатор, като Тома Биков, като Сачева, чието баща е от библиотекарски институт и нападна Атанас Атанасов с неверни обвинения и така нататък. Какво означава това? Дано да не се окажа прав, но според мен служебният кабинет е единствената реална по съдържание и форма промяна, която промяна беше мотото на политическата година, която си измина и която продължава да е релевантно. Този кабинет е кабинет на промяната. Вие виждате колко много информация излизат от всички възможни ведомства, както коментирахте преди малко с колегата. И според мен тази информация ще продължи да излиза, защото, както президентът каза, стремежът на тази власт е не само да организира избори, но и да осветли истината. И в този параграф осветляване на истината, според мен, има много какво да се прави и те първо ще се прави много. Друг е въпросът по какъв начин политическите партии ще ползват тази информация и по какъв начин тази информация ще преструктурира политическото пространство в България. Защото ГЕРБ очевидно ще останат единствените, които бранят своят актив от политически успехи. Те виждат в техното управление една просперираща цветя и рози и достойна България, нещо, което огромна част от хората може би не виждат. Така че казах, дано не съм прав, защото предстоящите избори изглежда отново биха могли хубаво да видим резултатите, но вероятността да не се състави власт при така обявените намерения на основните политически играчи ми се струва по-скоро голяма. И ако това се случи, вече ще трябва сериозни въпроси да се зададем за основата на нашата политическа система, защото тя очевидно не само създава корупция, не само създава едно управление, което е подвластно на всякакви задкулисни мутренски интереси, но това е форма на управление, която очевидно е вече недостатъчно стабилна. Обаче виждате какво става с опасността с президентски режими, да го нарека. Защото отговорете, да, вижте какво става във Франция, но гледам какво става в Беларус и в Русия. Защото вие това намеквате. Си, да, това намеквате. Представете си как би функционирало. Защото, окей, 5 години, да кажем, имаме президентска република на Румен Радев, който безспорно отбеляза толкова много точки. Но ако е президентската република е на Бойко Борисов... Аз, когато казвам, че трябва да помислим сериозно над българската политическа система, не давам отговор, защото не съм аз човека, който ще даде отговор. Аз, разбира се, съм почитател на президентската форма на управление, защото смятам, че тя дава много повече отговорност на този, който осъществява властта и гражданите знаят кой е човека, който носи отговорността. Основната идея за преосмисленето
е тъй наречения принцип на разделение на властите. Аз много време коментирам и с вас сме си говорили, че в сегашната политико-партийна система, когато един кабинет от се роди и то получи мнозинство в Народното събрание, то получава цялата държавна власт в ръцете си. Каква е властта, не коментирам, дали е Борисов или друг, но министър-председателят ръководи дневния ред в Народното събрание. По същество това се получава. Ръководи службите, ръководи всичко. Регулаторите, нали? И така нататък. То, всъщност, какво е това? Една скрита президентска власт ли? Това е една, точно така, една скрита, не президентска власт, една скрита власт, която не познава граници между законодателна, изпълнителна и съдебна власт. Тя така е формирана, така е формиран нашия парламентаризъм, защото 90-та година броженията между БСП и СДС родиха това. 30 години по-късно очевидно това не работи. Сега, нали, да видим какво ще се случи на изборите на 11 юли, но аз подозирам, че отново договорките между партиите и реалните позиции, които ще трябва да сближат или да отдалечат даден политически субект, ще станат такива, че те биха били непреодолими за основните формации. Тоест, вие казвате, че дори сред партиите на протеста, които явно, какъв е тренда, каква е тенденцията към увеличение партии на тежестта им? Да, според мен те ще увеличат своята тежест, но дали ще увеличат достатъчно, за да могат да формират кабинет, дали ще могат между тях да се разберат какъв е тоя състава на този кабинет и какви са политиките на този кабинет, мен ми се струва далечно това като хипотеза. И за да довършим, ако искате идеята за... Не може да цитирам пример за президентската република. Представете си, вие го анонсирахте в антетката на вашето предаване. Как би функционирала една власт с този кабинет сега на премиера Янев, който кабинет функционира с... Парламентарно мнозинство, да. С един парламент, като да вземем предвид 45-я парламент. С същия парламент. Властта ще бъде много по-открита. Публичните политики, които ръководят основните ведомства на държавата, няма да могат да бъдат предмет на такъв лъжвериш, каквито са примерите, които служебното правителство вади, и далаверите с Българската банка за развитие, и наподписал 1 милиард лева и така нататък. Кой знае още колко неща има. Тоест за вас това е едно добро решение, без да се прави голяма смяна на системата. Това би било едно добро решение, за да покажем на хората, че кабинет е излъчен от президента, който носи отговорност за него. Но подкрепен от парламентарно мнозинство. Определя, не е нужно да има... То в нашата конституция ще трябва да има парламентарно мнозинство, защото ще трябва някой от мандатите. Извинявайте, господин Василев, за да сме ясни. Това е вариантът, кабинет Янев 2, подкрепен от някакво мнозинство в парламента. Точно така, но това е само в сферата на предположенията. Аз не казвам дали това е желанието на премиера Янев или на който и да е бил друг. Просто казвам, че представете си, рулетката се извърти, първи, втори не успеят да формират. Отива третия проучвателен мандат към някоя от друга по преценка на президента. И те казват, предлагаме Янев. И те казват, ние предлагаме кабинета Янев. И предлагаме кабинета Янев с мнозинство от партиите на протеста, примерно. И сигурен съм, че този кабинет би работил много по-близко до интересите на гражданите от кабинетите, които сме виждали в миналото, които раждат. Защо? Защото отговорността е ясна кой я носи. Защото това мнозинство няма автоматично да подкрепя всяка една политика, предложена от този кабинет, защото този кабинет по същество не е конструкция на тази коалиция, да, а е конструкция на президента Радев. И това противопоставяне институционално, казвам, че би било много по-близко до интересите на гражданите, отколкото интересите на партиите, които ръководят всеки един друг кабинет. Много интересна възможност. Политологът Слави Василев.